Ако детето ти учи по този начин, не изостява, преговаря в последният момент или преписва, може би вече е част от най-страшната статистика в българското образование. Повече от половината деца у нас седят в клас, учат уроци, получават оценки, но не разбират нито какво учат, нито как да го използват. Познато ли ти е това? Детето ти учи с часове, а резултатите са все същите. Той губи увереност. Ти губиш търпение. Проблемът не е в детето ти. Проблемът е, че никой не го е научил как да учи. Без система и без ясна структура, то само се обърква и се отказва. Откакто открих книгата Невронавигатор, всичко се промени. Той вече учи по-малко, помни повече и започна сам да разбира и подрежда материала. А най-хубавото е, че повярва в себе си. Не чакай детето ти да се изгуби в статистиката. Дай му системата, от която има нужда. Кликни на линка в описанието и вземи книгата Невронавигатор още днес и го подкрепи да успява уверено и без крясъци.